какво представлява чистото хранене? Чистото хранене не е диета, а начин на живот. Първо, чистото хранене е завръщане към естествения начин на хранене. Пресни цели храни от чисти източници. Чистото хранене е естествено прочистваща диета, без да се налага лудо ограничаващо хранене. Пътищата за детоксикация стават бавни и блокирани, когато тялото ни е наводнено с преработени храни и нездравословни масла. Това кара черния дроб и бъбреците да работят извънредно, за да преработват чуждите вещества в тялото. Когато започнете да ядете пресни цели храни от чисти източници, доколкото е възможно и когато е възможно, вие облегчавате тежестта върху вашите органи за детоксикация. Тялото ви ще започне естествено да работи по-добре и органите ви не трябва да работят толкова усилено, за да се борят с лошите неща, а ще работят над лечението и регенерирането. Ако искате чисто и балансирано хранене, може да видите моя хранителен режим на сайта ми Биозона Здраве.